Oh, oder? Ist ja so hier laut. Na, Irin, gettetokot. Dare. Du kannst ja Irin gettetokot. Ey, Aida! Няма да дойде мама. Аз ще играме тук на общо се става детичката. Лайсната. Минава. С тази лефичка тук. О, хора! Това беше пак много яко, наистина, как вашето минава тази лефичка. Ето тук. И това хора на камера го заснехме. Браво за което. Шампиони сме. Наистина, става едно. Та на ера бенката тук на леля бенито сушилният. Нека старовремска. Ау! Къде бега? Като алейката как ме... Заболяваме главата. Ми се разсипаха.